Нашите декоративни ПВЦ панели са създадени за да внесат стил, практичност и дълготрайност във всеки интериор. Предлагаме ги в различни размери, като основните са 2,70 на 16 см и 2,70 на 15 см, а дебелината е от 1 см до 1,8 см. Ето какви са и предимствата. Те са устойчиви на влага, механични повреди и износване, което ги прави идеални за кухни, бани и помещения с висока влажност. Важно е да уточним, че макар да са подходящи за такива пространства, стената трябва да е напълно суха. Ако има проблем с влагата по нея, това може да се окаже пречка. Панелите са пожароустойчиви със степен B2, което добавя допълнителна сигурност в дома ви. Изработени са от първокачествен бял материал. Това е ключово, защото по-тънките материали вероятно няма да бъдат екологични и пожароустойчиви, а това не гарантира вашата безопасност. Освен това, качественият материал запазва своята устойчивост много по-дълго. Панелите подобряват шумо и термоизолацията. Лесни са за почистване и не задържат мръсотия, а в същото време са леки, безопасни и гарантират дълготрайно използване. Монтажът е бърз и лесен. Можете да ги закрепите с монтажна пяна, монтажно лепило или планки. Те се захващат с винтове и дюбели при нужда и не е необходим професионален майстор. Рязането става с макетен нож, циркуляр или аглошлайф, което осигурява точност и прецизност при обработката. Изработени са от първокачествен ПВЦ материал, устойчиви на влага и износване. Това ги прави идеални за дълготрайна употреба в различни интериори. Те са устойчиви във времето и не изискват подмяна дори след продължителна експлоатация. Практични, икономични и лесни за работа. Това са панели, които ще ви спестят време, усилия и средства, а същевременно ще запазят красотата и функционалността на вашия дом.